Здравейте от бараката. Ще направим ремонт на един красавец. D3 серията на Parkside. Като цяло бутоверта си изкара партия отдавна, но може още много. В какво се състои проблема? Това е задницата му, безчетковия мотор. И тук има някакво недоразумение. Това нещо влиза тук. Тук има един лагер. И в момента какво се случва? Когато това нещо завърти, трябва да завърти горната част. Обаче тази снатка превърта. И общо взето мотора върти, а той нещо седи на едно място. И сега има няколко варианта. Единият вариант е да се проби де факто той нещо и да се направи нещо като щифт между двете, който би станало с друг вид инструменти, от които има спрямо като тип бормашина. Но в момента мисля да го хвана на малкото менгеменци с шлайфа, да му направя отвор от тукатей и да го заваря с този красавец, защото ми е нов и мисля, че няма да има проблем. Общо взето това нещо стигнах, даже може евентуално и с две бурги, може евентуално и малко и с шлайфчето. Ще го пробвам на колко стане. И това е. И сега ще го почна и ще снимам до какво нещо съм стигнал. Буквално за 20-30 секунди го изрязах това нещо с шлайфчето. В профил изглежда ето така и вече се вижда щифта. Смятам да го прекапя, мисля, че на около 50 ампера и след това пак с шлайфа или с пила. Тук имаме кръгла, но имаме плоска в куфара. С плоската примерно нещо да го оправя и да може да влезе и лагера в него. И сега валя електрожена. Батериите всичко е на 100% отдавна. Общо взето лятото токбол работим без пари. Общо взето пълен леш, магнита ми докосна тук. Сега наебах ли го тотално пи нещо? Голяма трагедия. Майка ти магнита еба. Доста куца заварка, трябва да режа с шлайфа. Изобщо не харесва. Заварката изобщо е избягала. Нарочно гледах да не страни от магнита. Сега почвам да го пиля.
Ето го битоверта. Преди това не искаш изобщо да върти на крайника. Изобщо не от най-добрите ми ремонти. Ето да пробвам дали бие. Супер. Доста добре духа, доста добре бие. За сега ще видим. Изобщо не е най-добрите ми ремонти. Магнита много беше наблизко и много им пречеше. Както видяхте, ударих го на едно място, доста стабилно, но в момента се работи. И колегата тук е както ме сложил хикса. Вече с хикса смятам, че трябва да ми изчезне оттам. Иначе тази машинка е супер добра. Може да заваря както с електроди, така и с тел. Още не съм го пробвал на телта. Имаш 100 метра, не знам колко беше там в комплекта. Обаче с електродите е супер. Много добре ги възпламенява, много плавно. В момента на 55 начало пробвах, след това направих една заварка на 50 и горе-долу стана. С шлайфчето го отнех и накрая го запилих с пилата, за да мога, нали, да му дам тая обата част, горе-долу да му я предам. Лагера влезе, което е най-важното, и заварката, ако държи в момента двете неща заедно, нали, на този етап друго не трябва. Сега го пробвам, сега ще пробваме и този. Само секунда да му сложа батерията. Така. Ако го чувате как се чува, трябва да видя какво му има. Сега ще го разгубя. Че оня ден нещо на слънцето и пропуши. Тук те трябва да се почисти нещо, виждам бяло има. Ето тук те, ако го виждате. Сега ще го отворя и ще го проверя и него. И така, още взето ден на профилактика на машинките.